Здравейте! Темата на този филм за обучение е менюто учебно съдържание. В раздел учебно съдържание на преподавателския профил са заложени опции за добавяне и преглед на действащите курсове. Достъпът до него се осъществява чрез лентата за навигация или от раздела Учебно съдържание в началната страница на преподавателския профил. Добавянето на действащ курс изисква въвеждането на име, начална и крайна дата и описание на курса. С натискането на бутон Добавяне на дисциплина се появяват падащи менюта за избор на дисциплина по ръководените специалности и учебни планове. Преди добавянето, чрез бутон Запази, ако е необходимо, се маркира отметката Активен. Редакцията и прегледът на курсовете се осъществяват чрез менюто Действащи курсове. Списъкът от курсове може да бъде филтриран по статус, специалност, учебен план и дисциплина и сортиран по начална дата, крайна дата и активност. Върху избраните с отметки курсове могат да бъдат прилагани действията активиране, деактивиране, преглед, копиране и изтриване. Кликане върху името на курс активира неговата редакция, която е идентична с формата за добавяне на курс. Кликането на икона от графата Теми отваря страница за преглеждане и редактиране на темите от курса. Нова тема се добавя с бутона Добавяне на нова тема, а съществуваща тема се редактира чрез натискане на иконата за редакция. Атрибутите на една тема са име, входящ и изходящ тест, начална и крайна дата, описание. Върху темите могат да се прилагат действията активиране, деактивиране, изтриване. Чрез натискане на бутона плюс се добавя ресурс към темата. Типовете ресурси са аудиофайл, видеофайл, книга за курса, галерия, тест, курсови работи, SCORM. Изискванията между темите се контролират от менюто Последователност на темите.